Добре, продължаваме. Така. Така. Следващото нещо е... тук да им пропусна нещо. Не, тук бяхме. Добре, следващото нещо е как работи locally IP. IP сам не работи. То е малко странен протокол. Locally на практика не можете да работите лесно. Ако вие си дефинирате статично рутинга, всичко е хубаво, обаче как ще разберете в една физическа мрежа, където имате switch? Не, да кажем, че имате само вашия компютър, switch-а и вашия рутер. В къщи това е съвсем нормална мрежа, която се случва постоянно. И вашата машина има един IP адрес. Рутера ви има друг IP адрес. Да кажем, рутера ви е 192.168.1.1, а вашата машина има IP адрес 192.168.1.2. Как ще разберем кой е MAC адреса, който отговаря на IP адрес 192.168.1.1? Това е проблема, който ни да вържим Layer 3 с Layer 2. Точно там идва и App протокол, т.е. това се води Layer 2.5 протокол, защото работи с двата леера. Идеята е, че вие ще използвате ARP протокол, ще създадете един пакет, в който вие ще изпратите, ако кажем, че си знаете IP адреса и знаете IP адреса на гейтвея, трябва да намерите неговия MAC адрес. Съответно, това, което вие ще направите, ще направите един ARP пакет, в който вие ще кажете, това е моя source IP пакет, това е моя source IP адрес, което е 192.168.1.2. Destination адреса ми е 192.168.1.1 и ARP флага, който ще дигнете да питате кой има MAC адреса за този IP адрес. Ще използвате Ethernet frame, който ще създадете, ще бъде MAC адреса на LAN картата, на която ви е асайнат 192.168.1.2, а Destination MAC адреса, някой може да познае какъв ще бъде, което е MAC адрес, който е 0 или FF ще бъде. Така, FF, 0-0 беше 0-0. FF е broadcast. Съответно, MAC адреса ще бъде FFFF, така. И какво се получава? Switch-а ще види вашия Ethernet frame, в който имате MAC адрес, вашия MAC адрес, destination MAC адрес FFFF, broadcast, ще broadcast на този Ethernet frame на всичките си портове. Не така. Ако да кажем, случая ви в момента не знае, че имате, му е празна MAC адрес таблицата. Не така. И той ще го broadcast на това нещо, обаче в Ethernet frame имате IP пакет, в който имате source destination. При което от другата страна, когато този пакет стигне до рутера 192.168.1.1, той знае Destination MAC адреса, на който трябва да отговори. И IP адреса, на който трябва да отговори. При което той създава нов Ethernet frame и този нов Ethernet frame е с неговия MAC адрес, Destination MAC адрес, вашия MAC адрес на 192.168.1.2 и изпраща вече с source адрес 192.168.1.1 тая информация към 1.2, всичко е 6. Разбирате ли това? И по този начин на хоста се попълва, на хоста и на рутера се попълват две таблици, които се наричат ARP таблици. Тези таблици стандартно по принцип пазят MAC адреса за дадено IP 5 минути. Стандартно. Може да го намалите, може да го увеличите, може да го забиете статично. Но имате ARP таблици и базирано на тези таблици се изпращат пакетите ви. Когато изпращате пакет към unknown дестинация, разбирате unknown във вашата мрежа дестинация, под мрежа разбираме network адреса, вашия network адрес, дестинацията ви не съвпада с вашия network адрес, обикновено вие ще изпращате тия пакети директно към вашия default gateway, 192.168.1.1. В другите случаи, когато вие изпращате пакет към IP адрес, който е от вашата мрежа, от вашата мрежова маска, тогава тези пакети се изпращат директно вътре в търсите директно вашия компютър, прави ARP request вътре във вашата мрежа да види кой MAC адреса за съответното IP.
По този начин може да се ориентирате дали ISP-то ви е конфигнало правилно мрежата или не. Примера, пак ще се върнем на 8.5.14.7 мрежата, както казах, моята мрежа, дали е ротирана през мен или към мен. Това е разликата. Когато е ротирана към мен, т.е. от ISP-то се казва, че тази след 24 мрежа му е на ETH, примерно 2, тогава ще се получи следния кейс. Когато аз изпратя пакет към през гейтвея навънка и се върне този пакет, това, което ще направи техния рутер, е да направи out request в тая мрежа, да намери MAC адреса, който отговаря за този IP адрес. Което, ако това беше през мене към рутера ми, от другата страна, единствения out request, който през известно време ще се случва, е дай ми IP адреса, MAC адреса на ето IP адрес, който, с който се комуникирам, т.е. транспортната мрежа. Това е важно да го разберете, защото базирано на тази информация работи локал мрежата, локал свързаността ви и по този начин много лесно може да проверявате дали добре сте се настроили рутингите. Ако получавате ARP за всичките IP адреси от след 24 мрежата примерно, или там по-голяма или по-малка ще бъде, няма значение, вие знаете, че от другата страна това е конфигнато за directly connected, т.е. директно е свързано, очаква се да е там, а не през някой друг. Ако получавате само out request само за вашия IP адрес на gateway ви, рутера ви, няма проблеми, всичко е настроено както се очаква. И другия кейс също го има. Вие да го очаквате directly connected, като да търси само gateway ви, също е кейс, който се случва. Out request-ите са ви, out протокола по принцип дефинира out request и out reply. Out request-а, както казахме, няма по принцип destination MAC адрес и търсите MAC адреса. Out reply-а имате вече source и destination MAC адреса. Има и едни други типове out request-и, които се наричат gracious out request-и. Тези се използват най-вече когато имате ситуация, в която да кажем местите един IP адрес от една машина на друга машина и съответно искате да апдейтнете информацията, че този IP адрес се намира на друг MAC адрес в вашия рутер. Това нещо, като се появи, като се конфигнете IP адреса на другата машина, без да има request в мрежата, вие изпращате ARP reply, без да има request в мрежата, изпращате ARP reply, в който вие казвате този IP адрес се намира на ето този MAC адрес и го изпращаме това пак към broadcast. При което всички ще го чуят това нещо и всеки, който е имал информацията за този IP адрес, на кой MAC адрес е отговарял, това нещо ще им апдейтне local ARP таблицата. Сега тук трябва да наблегнем на това, че в цялото е това нещо, няма авторизация. И ако приемем свича за една обща среда, каквото то е, в която няма ограничения за ARP, се оказва, че всеки един може да апдейтне на всеки друг в една свич мрежа, а в таблицата отсреща. Много интересно. Така, ICMP протокола. ICMP протокола работи върху IP. Имах спорове преди време с един колега дали ICMP работи върху IP. Който реши да спори, препоръчвам TCP IP Illustrated първата книга, 72-та или 76-та страница беше. За първо обяснение, да ви се спорим. Но ICMP е само един хедър, който дефинира няколко типа информация. За ICMP протокола не знам защо, но сигурен съм, че в някои от курсовете съм водил по-надълбоко ICMP. Тук го няма в тая презентация, така че предполагам не е било в този курс. ICMP има тип на меседжа и в типа месидж има номер на меседж.
съответно различни типове меседжи имате, такива, които са critical, такива, които са просто информативни и така нататък. Това ви е типа. А пък номера на меседжа получавате едно число, с което в някои случаи, в зависимост от типа, значи различни неща. Примерно, ако ви е critical меседжа и този critical има, примерно, някакво число, което спекулирам тук, да кажем, числото е 10, това ще се декриптира като Type е critical, а message е time to live exceeded. Протоколът е много прост. В общини с, ако му погледнете само хедъра и информацията за хедъра, научавате целият протокол. В ICMP обаче се дефинира, че може да се носят данни. Съответно, ако ви работи ICMP, имате абсолютно същия кейс като с ротирането, което споменах. Вие може да си направите тунел over ICMP. Ако някой е филтрирал TCP, UDP и така нататък, стандартните протоколи, които се използват в интернета, ако ICMP обаче е пуснат, защото все пак не искаме да може да дебъгваме мрежата, ако ICMP е пуснат, нямате никакви проблеми да си пуснете тунел през ICMP. ICMP по принцип се използва Pink и TraceRoute, като първите имплементации на TraceRoute използват само ICMP, последващите имплементации използват по-често UDP. Как работи TraceRoute? Ви обясних. Създава се един пакет, той се изпраща с TTL1, получавате първия рутер, с TTL2, втория рутер, така нататък. По този начин TraceRoute ви показва откъде ви мина трафика за към този IP адрес. И за разлика от по филмите, това нещо по принцип става изключително бързо. Не отнема 100 години да чакаме, се обаждаме и така нататък. Просто пускаме една командичка, изчакваме 30 на секунди и получаваме информацията откъде ни минава пакета. ICMP се използва най-вече обаче не за Pink TraceRoute, а най-вече за да може, когато има някакъв проблем в мрежата, примерно Time to Live Exceeded, Fragmentation needed и разни други такива грешки да се връщат, т.е. рутерите да връщат някакви грешки от среща на другата страна. Или пък стане неща, като например хоста да каже на този порт нищо не слуша или този порт ми е забранен да ти дам достъп до него, когато да, административни прохибитет или някоя друга грешка, това дава много удобен начин да получите тази информация, затова се използва ICMP протокола. Освен това, имате едно друго нещо, за което той се използва PathMTL Discovery, PMTL-D, като идеята там е да използвате този протокол, за да проверите къде е по пътя или дали по пътя има някой рутер, който не позволява фрагментация. Едното. И второто, като го научите това нещо, да разберете колко е голямо, най-голямото мътъл на този рутер, като пак с TTL-а и този път Don't Fragment бита на IP слагате някакъв по-голям пакет, пълен с нули. Няма проблеми, изпращате голям пакет пълен с нули, но от другата страна все някъде, ако има по пътя ви рутер, който трябва да фрагментира пакета, той ви връща ICMP грешка и вие знаете вече, че най-малкото ви MTL е и там. Вас не ви интересува, че след този рутер има някакви други рутери с по-голямо мътъл. Това ви е най-малката стиснато дупе в цялата връзка. DHCP, Dynamic Host Control протокола, се използва за динамично конфигуриране на вашите мрежи. Като идеята е, че пак ще се върнем до началото на IP мрежите, да се събуждате всяка сутрин да се чуете кой IP адрес днес ще си изберете за вашата машина, е по-лесно на едно централно място да имате една таблица с IP адреси и MAC адреси и да знаете за този MAC адрес, отговаря и този IP адрес. Само че в IP обикновено трябва да ви се дава освен IP адрес, трябва да ви се даде мрежова маска, така, за да може да разберете кои са ви directly connected, за кои трябва да се вържете през default gateway. И след това трябва да ви се даде Default Gateway, защото иначе не знаете какво да правите с всички пакети, които са за IP адреси, за които нямате директен рутинг. И освен това, обикновено в интернет ви трябва DNS сервер, за да може да конвъртвате домейни хостове към някакви IP адреси, за да не помните всички IP адреси в интернет. Няма да бъде много смислено. DHCP, това са му основните неща.
На практика обаче той прави много-много други неща. Освен DNS сървъра, може да ви направи, да ви каже кой ще ви бъде boot сървъра, откъде ще си взимате настройките за проксито за браузъра. Има доста функционалности в DHCP, които могат да се използват. Сега, не знам дали по-нататък имаме презентации за DHCP, просто в момента не си спомням. Ако нямаме, ще направя една специална само за DHCP, защото там има красиви неща. Така, атаките върху IP са следващото нещо и с това приключваме тая лекция. В общи линии атаките се свеждат до този слайд, но аз съм решил малко повече информация да ви дам. Добре, почваме ги едно след друго и след това стигнем до спуфинга, ще почнем по-детайлно. Resource exhaustion е това нещо приемано с фрагментацията, което ви обясних. Това е много готин трик. Другото нещо е да накарате от срещната страна да използва супер много CPU. Как може това нещо да се случи? Ами това е почти също като свичовете. Само, че тук изпращате пакети, които изискват от другата страна да свърши нещо, някаква CPU обработка. Примерно, супер много IP пакети с различни идентификации или пък с различни опции вътре. Опциите правят... Опциите винаги, когато имате опции, ако се срещате slow path, fast path рутинга, slow path винаги минава през CPU-то, няма имплементация в ASIC-ите вътре в, или FPGA-ите, които са вътре на рутера ви. И в тази ситуация тормозят CPU-то. Колкото повече пакети изпращате с голямо количество опции, толкова повече товарите рутера. Когато това е някакво по-мижаво рутерче, с няколко стотин хиляди пакета може да го убиете. Така че не е чак толкова трудно. Няколко стотици хиляди пакети се генерират примерно на вашия лаптоп за 15-20 минути и след това се реплейват за под няколко секунди. Говорим си за 2-3 секунди, в които вие можете да забиете това рутер. В момента, в който го забиете, едно от хубавите неща е, че го забивате за тия хора, които искате да им спрете интернета. Едно от лошите неща е, че го спирате и за вас обикновено. Bottlenecks. По принцип, заради тази агрегация, която е рутинга, агрегирането на рутинг информация в рутери, много трафик по едно време стига до един рутер, който е по-централен така, и този рутер, като има примерно 100 мегабита uplink, това ви е връзката между вас и ISP-то ви, вие може да напълните тия 100 мегабита. И много интересно нещо след това са бъговете в и грешките в конфигурацията на самите рутери. Грешките в конфигурацията, ще почна с тях. Ако рутерът е грешно конфигуриран, примерно позволява source routing, вие можете да прекарате трафик към мрежи, до които той не ви е дал, администратора не ви е дал директен рутинг, по принцип. Други трикове са, ако вие сте на... ако има грешка в рутинга на даден... грешка в рутинг таблицата на даден рутер, то това означава, че вие не можете да достигнете дадена дестинация. А ако вие можете да направите пакет, който да щупи рутинга по някакъв начин да го промени, още по-кофти. И там идат бъговете с рутерите. Бъговете се случват с много прости неща, като например имплементацията на IP е грешна и вие крафтвате точно определена комбинация, примерно ID плюс фрагмент, който не би следвало да се случва, фрагмент офсет, и примерно още някаква опция. Изведнъж така ви гърми от срещната имплементация, че праща пакета на съвсем друг рут. Възможно, случвало се в доста имплементации. Други кейсове, които има с бъговете, са ако изпратите пакет към 255.255.255.255, той вместо да го дискатне така, както казахме, че трябва да направи, той ще го изпрати навсякъде. И други бъгове са приемал към слагате определени опции вътре в IP пакета, които няма да дефинирам. И когато изпратите този specially crafted IP пакет, той се изпраща без да е изпратен към destination IP address, на практика той се изпраща към всички негови connected мрежи. Много готини такива бъгчета има в IP имплементациите. Тези
неща се случват най-често и на вече на хостовете, но едно време, разбирате, при 10-15 години се случваха съвсем редовно на самите рутери. Защото те бяха толкова мощни, колкото сега са embedded девайсите, които може да имаме. Бъговете на хостовете са още по-весели. Изпращате един пакет с специални опции вътре в него и Windows се забива. Такива атаки бяха Nesty, Nuke. Пращате едно пакет, че от сещната машина умира. Много готино беше в IRC, хора, които не разбират от това, с което се занимават, да атакуват други компютри. Само да ти намеря IP адреса и ще ти забия компютъра. И ти му даш, добре, ето е моя IP адрес 127.0.0.1. Напомням, 127.0.0 мрежата е localhost мрежата. Едно е първият адрес в тази мрежа, който е дигнат на неговия му компютър и туф, той излиза ping timeout от IRC. Но много красиво решение. Ако иска някой да ви атакува, дайте му най-хубавия адрес, който може да му дадете, 127.0.1. Кажете му, това е моя IP адрес вкъщи. Сигурен съм, че сте виждали тениски, на които пише 127.0.0.1 I feel like home и разни подобни. IMET 127.0.0.1 също много помага да се лишите от компанията на такива некадърници. Така, source routing-а го обясних, там тия неща са ясни. IP spoofing-а. Тук за него не имахме, да. IP spoofing-а е много, много неприятно нещо и заради това нещо целият интернет страда. Що страда? Защото IP пакетите нямат по никакъв начин филтър специфичен. Те просто генерирате си един IP пакет, като няма значение дали вие имате това IP адрес или не. Вие просто може да генерирате един IP пакет и да го изпратите в вашия Ethernet frame. От тази нататък рутера, казахме, взима решение базирано на дестинацията, не на сорса, базирано на дестинацията, на къде трябва да го изпрати. Т.е. рутера не го интересува откъде е дошло това нещо и той просто го изпрати. От вашата мрежа би следвало, по принцип, ISP-то има, пак ще се насочим на best current practices, на BCP-тата, ако ги прочетете, ще видите, че е хубаво всеки border router и edge router да дефинират кои са мрежите. Не, за border-ите е малко по-специфично, но за edge-овете, това, което е най-близо до клиентите, се дефинира кои IP range-ове трябва да се рутират от тия рутери. При което, ако идва пакет с source различен от тия IP range-ове, би се дало този пакет да не бъде пуснат нататък към следващия рутер. Да, ама не се случва. И ще ви дам един много готин пример. При няколко години се оказва следното нещо. Спира ни интернета в офиса ни в Пловдив и ние преротираме през един доставчик. Да? Обаче забравяме да оправим един от натовете и пакетите излизат с IP адреса ни от цифрови системи, а пък на практика излизаме през друг доставчик, примерно SpectreNet. И на нас, като ни се оправя интернета, ние все още нямаме не сме си оправили този NAT и се получава, че изходящия ни трафик, т.е. всичкият ни изходящ трафик на перспекта, всичкият ни входящ трафик идва от цифрови системи или обратното беше, няма значение. Кейсът е, че единият доставчик ми позволява да изпратя през IP адрес, който не е негов изобщо, а пък го получавам през другия си доставчик, което не би следвало да се случва. Когато заходихме, тогава бяха точно цифрови системи, имаше този кейс, и те ни казаха, ние ви предлагаме интернет свързаност, ние не ви предлагаме филтър. И в случая те трябва сами да се филтрират, сами трябва да налагат тия филтри, защото това защитава интернета от тях и от техните клиенти. В случая. А пък те не го правят и съответно имаме този проблем в интернета. На страшно много места администраторите ги мързи да имплементират тая политика. Сега, от някои хора в ЕТФ излиза едно нещо, което се нарича Unicast Reverse Path Forwarding или Reverse Path Filtering, което е много готина технология. Идеята е проста. Ако го направите в стрикт режим, го настроите това нещо, пакет, IP пакет, чието return пакет към този source адрес няма да излезе на същия интерфейс, на който влиза пакета, той ще бъде дропнат. Това е в strict mode, което е малко тегаво, защото вие може да имате друг път за връщане
на пакета, който е по-добър от това, по който е дошъл пакета ви. Луза казва, че ако нямате рутинг до съответната IP мрежа, от която идва пакета, вие няма да пуснете този пакет. Което също е доста генерална тежък филтър, който не винаги би работил. Затова това не е деплойнато на повечето места. На повечето места, където има наистина edge filtering, и този edge filtering трябва да прави следното нещо. RFC1918 тези IP адреси да ги филтрира и да не ги пуска към интернет. Това е задължително. След това тия 127.00 не би следвало. Те седят на същата машина. След това последните филтри, които се добавят са, ако този рутер се използва за мрежа Хикс, то тогава source пакетите, които ти излизат от този рутер, трябва да бъдат само от мрежа Хикс. И нищо повече. Изобщо не трябва да се гледа, даже няма нужда да се имплементира Unicast Reverse Path Forwarding. Та, IP spoofing-а е бича на интернет в момента. Ако от него го нямаше, сигурно нямаше да имаме 60-70% от проблемите, които имаме в момента. Защото всеки път, когато някой излизаше и атакуваше с нещо, ние щяхме да знаем неговия IP адрес, неговата IP мрежа, със сигурност, и нямаше да имаме проблем да се свържим с администраторите на тази мрежа и да го намерим и да го набият. Така, ICMP атаките. ICMP има, освен че се използва по принцип за дебъгване на мрежови проблеми, има и няколко неща, които на практика могат да се използват за атака на протоколи от по-главните слоеве. Като преди тях има едно много важно нещо. Имате възможност да изпратите меседж, ICMP меседж от даден рутер, в който казвате, по принцип, рутера идва един IP пакет до него, и той рутера рутира това пакет и го изпраща на където трябва. Обаче, освен това, в локалната мрежа казва, знаеш, по принцип е хубаво да изпращаш този пакет не към мен, а към и този пича и тук, защото той има по принцип по-хубав рут. Затова се използват ICMP Redirect меседжите. Обаче, представете си, те ICMP меседжите нямат авторизация, пак всеки може да си ги изпраща в същата мрежа и така нататък. Представете си, че аз съм прекалено злонамерен и изпратя на всеки един компютър в моята физическа мрежа и ми изпратя ICMP Redirect и им кажа, за където и да е, или за точно определена мрежа, няма значение, по-добрия рутер за вас, съм аз. И тогава целият им трафик ще минава през мене. И тогава се получава man in the middle атака, защото аз, може да е woman in the middle. По пътя на пакета има някой по средата. И това е много готина атака, която работи в доста случаи. Затова много администратори решават, че трябва да забранят ICMP. Целият ICMP е безмислено да се забранява. Забранете само нещата, които смятате, че не са добри за вас, като например редирекциите. И съответните тайпове, които ви пречат. Така, следващото нещо, по принцип, ICMP се използва за протоколите от по-голен слой, от четвърти слой, да каже, че дадена сесия или даден порт от другата страна не е available. И какъв е кейса? Вие изпращате пакет към веб сервера, например на Google, за да търсите нещо. В този пакет, там ще видим за TCP, трябва да се стане един freeway, handshake, глупости и така нататък. Много неща трябва да се случат, да се прехвърлят няколко пакета. Ако вие изпратите този пакет и в същия момент аз ви изпратя ICMP пакет, в който казвам port unreachable, т.е. този порт не е достъпен, вие директно ще дропнете. След това интересното нещо е, че по принцип в ICMP message се изпраща и грешка, когато отсрещната страна, вече сте установили connection към отсрещната страна, отсрещната страна поради една или друга причина има проблем и вие изпращате ICMP грешка. Сега представете си, че тази ICMP грешка не изпраща отсрещната страна, а просто някой трета страна в интернет. Без значение. Тук ще говорим за големия лош интернет. И изпращам един пакет към, да знам ви, вашия IP адрес, мога да ви дропна connection-ите. Странно, но факт. Source Quencher е, споменах ви предния път, че има
пакети, с които вие може да контролирате флоа на свича, колко да ви изпраща пакети. Абсолютно същото нещо го имате и за IP. Колко пакета да изпращате, може да изпратите грешка на отсрещната страна и да кажете, абе, виж сега, прекалено много неща изпращаш, намали малко и това ще забави, можете да забавите драстично даден connection от четвърти слой. И другото нещо, спад мъдъл от дискаверито, тъй като първоначално, когато се възвате към някой, да кажем, веб сервер, се прави проверка, кое ви е най-малкото мъдъл. Вие можете, ако хванете по пътя, докато се прави този path metal discovery, успеете да му изпратите ICMP грешка, с която му казвате, че е твърде голямо мъталото, на практика може да намалите големината на пакетите, които се изпращат и да увеличите броя на пакетите, които се изпращат. При което едното нещо, което се случва, е забавяте леко на сесията от четвърти слой, обаче в същия момент и натоварвате всички рутери по пътя, защото те трябва да изпращат по-малки пакети, да рутират по-малки пакети, повече на брой, вместо големите пакети. Едно от интересните неща, което смятам, че е задължително да прочетете, е RFC 5927, което обяснява как може да се използва TCP, ICMP срещу TCP протокола. Много интересно четиво, което задължително трябва да прочетете. Ще има и някой трикчета от това RFC в въпросите на контролното. Така, Fluency Amplification. ICMP по принцип се използва, не всички сме ползвали ping команда, аз не вярвам някой от вас да е дошъл на мрежова сигурност никога през живота си да не е изпълнявал командата ping. Ping използва ICMP и има едно интересно нещо, в повечето Linux и Unix има опция на ping-f. Тая опция е float. Float, преведено на български, прилив просто. Наводнение, да, но в случая, като гледаме от гледна точка на самия екшен, който се случва, е прилив на много информация. Фура на практика какво представлява? Генерирате един пакет, който е с дължина примерно 2000 байта и после почвате да изпращате с максимално много пакети в секунда, колкото може CPU-то ви да направи. Това работи, можете да съборите с пинг, може да съборите гигабит в LAN карта без никакъв проблем, защото така се тества по принцип мрежата. Пинг е направен за това нещо, опцията float е направена точно за да може да тестваме колко е най-голямото количество пакети, които може да изпратим с точно определена големина от нашия компютър в момента. Следващото нещо е да изпратим, да направим amplification атак. Какво представлява това? Идеята е да може да изпратим един пакет, с един пакет да се върнат мултипъл пакети на обратно към една дестинация. Как става това номер? Много просто. Използваме ICMP пакет, използваме дестинация, broadcast адрес на IP мрежа, т.е. примерно след 24 IP мрежа, broadcast адрес е, да кажем, 85.14.70.255. На този IP адрес ние изпращаме пакет. Този пакет стига до рутера, който отговаря за 85.14.7.0 мрежата. И този пакет, вече от един, който е бил изпратен от мен, се изпраща на 254 машини. И тия машини отговарят на този, който е изпратил пакета. 254 пакета ще се изпратят. Само че представете си, че съм комбинирал това нещо с IP спуфинга и това, този адрес, от който аз съм изпратил пакета, не е моя адрес, а на някое друго съседче. Опа! Вече получаваме 254 пакета всеки и ако аз съм изпратил пакет, който е бил 64 килобайта, сега ще получим 254 пакета от 64 килобайта от срещната страна. И може така да пускаме колкото си искаме, ние ще пускаме по едно пакетче, по 250 ще отидат. Това е amplification attack. Готин трикове там са да оголемите колкото се може ICMP пакета, който да изпратите и от другата страна да ви отговоря. По принцип би следвало бордър рутера, който ще приеме този пакет на точка 255, да го върне
с Forbidden, защото не би следвал на broadcast пакет от мрежата, на broadcast адрес от мрежата ви, той да отговаря изобщо. Той не би се опуска. Този адрес го имате за локал мрежата да се знае кой е бродкаста, а не от интернет да бродкастват към нея. По принцип, обаче, има други ситуации, когато просто такъв име, софтуерът така е направен, решили са, взели са техническото решение да го позволяте това нещо. Единственото нещо, което трябва да направите, за да намерите такива неща, са в интернет да пуснете един скенер, който скенер може да представлява просто един много тъп скрипт, в който пускате пинг и очаквате отговор от повече от един адрес. Нищо повече. Един пинг на всяка една мрежа и просто ги избирате всичките след 24-ки, примерно в интернета. Не дай си Боже да решите да намерите, т.е. да успеете да намерите нещо, което е повече от след 24, което беше на практика възможно много дълги години. Мисля, че 2005-2006 затвориха последните такива, но имаше университети в Америка, в Германия, в Бразилия и така нататък, които имат супер много големи библиотеки, така представете си FM и всичките машини, нето работят през деня. Рутер е така настроен, че да може да ги пингне всичките, когато дойде едно пакетче до него, и всичките после напълват хубаво канала на университета и изпращат към човека, дето даже не знае за какво стане въпрос, защото не изпраща той пакета. Това се случва често. Amplification атаките са нещата, които доста тормозят интернета, и ако се намерят възможности нещо друго да се използва за amplification атаки, което ще видим с DNS и с NTP по-нататък, да, използват се много често такива неща. И ако нямахме IP spoofing, нямаше да имаме тия атаки. Затова наблягам на best current practices. BCP-та са едно от най-важните неща. Ако всички се слушаха в тях и ги имплементираха, поне по най-тъпия начин, който има там описан, щяхме си спестим пати колко много проблеми. Нека ми въпроси. Така, ARP атаките. Аз ви споменах за ARP spoofing. ARP spoofing е хубаво нещо, освен не за атакуващите. Освен това имате и poisoning, в който вие може да изпращате на чужди компютри. Вариант едно ви е вие да спуфнете отговор на ARP request. Тоест, преди рутера да е могъл да реплайне в същата мрежа, вие сте изпратили пакет, с който казвате, а ти знаеш, че това IP на рутера се намира на този моя MAC адрес, и хостовете няма да се усетят изобщо от това нещо. Дори да го следят това, може да не се усетят, защото IP адреса не се сменя. Сменя се MAC адреса само на пакета. Poisoning-а е poisoning-а, когато вие изпращате ARP reply или да, ARP reply, които изпращате директно към точно определени MAC адреси, а не с broadcast MAC адреса, тогава вие на точно този MAC адрес се опитвате да му зашиете, че еди кой си IP адрес се намира на вашия MAC адрес. Тези атаки обикновено се използват за да станете main in the middle, т.е. да прекарате трафика през вас. Когато трафика стигне до вас, важното не е вие да гледате трафика, а важното е да го дотирате после нататък към интернет, защото ако трафика в първоначално не мине през вас, имам пред първия пакет спре при вас, вие така или иначе важната информация няма да я хванете. Тоест паролата стига чак след 4-5 пакет. И вие ако не направите така, че 4-5 пакета да могат да стигнат до интернета през вас, язък ще си играе да правите останалата част от атаката. Важното е да направите първо интернет да работи през вас, т.е. да го направите кадърно и след това вече да подслушвате трафика. Така, същото нещо може да поизънем от таблицата на рутера, така че той може да инишиейт на даден клиент connection-а, ама вие да го завършите. Това защо може да ви е полезно, защото той трябва да излезе от един кой си IP адрес по принцип във вашата мрежа пакета, примерно от шефа, обаче все пак да стигнат пакетите не до шефа, а до вас. Стават такива неща, има нужда да се правят такива неща, когато се атакуват разни определени системи. DHCP-то, тъй като DHCP реквестите са малко странни, там пакета, който се изпраща е, че вие нямате IP адрес, не така. Вие не знаете кой трябва да ви даде този IP адрес. Съответно, вие знаете само вашия MAC адрес. И това, което правите е, изпращате на UDP port 67 един пакет, който има вашия MAC адрес,
има Destination MAC адрес FFFF, пак Broadcast. След това има IP адрес, който е 0000, защото не си знаете IP адреса. И Destination MAC, IP адреса му е също 0000, защото не знаете на къде отива. Тоя IP пакет, тоя Ethernet пакет се бродкаства в цялата ви физическа мрежа. И DHCP сервера слуша на 67 под, вижда за такъв request, при което той ви изпраща един отговор. Този отговор е с неговия IP адрес, ви дава с destination IP адрес този, който на практика иска да ви го даде, и с неговия си MAC адрес и с вашия destination MAC адрес. И една на опцията, която се сетва, е DHCP offer, т.е. оферира ви е този IP адрес. След което вие на хоста решавате дали искате да ползвате този IP адрес или не. Съответно, вие можете да кажете, можете да го реджекнете, или можете да кажете да, акцептвам го и да го вземете. При кое, не, да го акноличнете. Ако акноличнете този пакет, DHCP-то си записва, че този IP адрес е даден на този MAC адрес и този IP адрес не се дава на други машини. Обаче, имате, не, забелязваме тук, че вие можете да се откажете от този IP адрес. Съответно, вариант едно е, на даден MAC адрес можете да му направите така, че той DHCP никога да не може да получи по DHCP IP адрес. Що? Защото всеки път, когато той си асайне даден IP адрес, вие ще казвате на DHCP-то decline за този IP адрес, след което той ще оферира отново за същата машина друг IP адрес, при което клиента на DHCP клиента на тази машина ще вижда нова оферта и ще трябва да каже да, взимам новото IP по принцип. Или да каже не, ще остана с старото. И така вие можете да му отказвате многократно IP. Друг трик готин за DHCP сервера, не, освен че може да стане DHCP сервер, е, че можете да направите, що може да станете DHCP сервер, защото не, това се бродкаства към цялата мрежа и вие можете да отговорите преди DHCP сервера с други IP настройки. Друг интересен трик е, че DHCP протокола дефинира, че ако сте си взели IP адрес от DHCP сервер, в тази физическа мрежа той DHCP сервер така или иначе и на вас най-вероятно ще ви е дал адрес и на този дет ще атакувате. И тъй като сте в една физическа мрежа, DHCP сервера може да ви изпрати пакет, в който казва, абе, трябва да си смениш IP адреса, върни ми това е новият ти IP адрес. Обаче, вие можете да вземете MAC адреса на, да генерирате пакет с MAC адреса на DHCP сервера, да генерирате пакет, в който вътре има IP адреса на DHCP сервера и да изпратите пакет с... смени си IP адреса на ето и изведнъж да му спрете интернета на някой по DHCP, просто като му смените IP настройките и той даже няма да разбере защо му е спрял интернета. Което е изключително странно, но да, може да го направите. Други трикове са... представете си, че просто не искате да се включват други хора в мрежата, ами много просто пращате реквести към DHCP сервера за дай ми IP адрес с различни MAC адреси и му акноледжвате абсолютно всеки IP адрес, който ви даде и просто изгенерирате нови MAC адреси с нови IP-та, т.е. нови MAC адреса реквести само генерирате и си записвате всяко едно IP, което ви е дал. Но в един момент от времето все ще му свършат IP-та, които трябва да раздава. Това е готина също атака върху DHCP сервера. Ами, това съм си записал за сега. Мисля, че съм до тук. Някакви въпроси? Добре. Какво? IP адреса на DHCP сервера? Ами, просто следващия клиент, който се вържи, като попита за IP адрес, няма да получи отговор. Изобщо. Да, на мен това ми се случва редовно по конференции. Да. Има някой идиот, който пуска някакъв е такъв тъп тул, той не знае какво прави, обаче вижда, че другите просто нямат вече интернет. И... Как забавяме отговора? Не го забавяме. Ние просто изпращаме постоянно. Когато се атакува това нещо, се вижда в мрежата, че се бродкастват много такива пакети. И ти не, по този начин можеш да видиш не, къде точно е проблема. С wireless е малко по-тегаво, защото там не, в ефира не мога да разбереш. Не, в тази стая, ако един човек има, който бродкаства пакетите, единственият начин да разбера кой е, той бродкаства много пакети, единственият начин да разбера кой е, е да фана един радиодевайс,
с който да проведе кой в момента излъчва най-много сигнали и да ги изпраща само. И да отидат ми да го намеря така в стаята. По друг начин няма. Така. Ами другите неща вече са за динамичното ротиране, което ще го направим вече следващия път. Слипер, какво имаш предвид за чекинга? По-точно, на това то е дропнал. Сори, няма да ти отговоря тогава. Следващия път ще си говорим за wireless и чак след това ще си говорим за динамичното ротиране. И след това ще направим и лекцията, която е демо на ети атаки до сега.